Здравейте, аз съм Шаръл Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, за хората, които не са гледали стримовете и не знаят, от днес до другият четвъртък няма да стримвам, така че ще си починете малко. Ако пазарувате от OZON.BG, може да използвате промокодовете ми HEX и HEXPC за отстъпки там. И последно нещо преди да започнем, което е наистина интересно. Може би много от вас знаят, че Вената пусна собствена книга, която се казва Живот в страх. Еми, ето че и аз я взех, тъй като има наистина положителни коментари за нея и наистина е интересна. Също така, искам да благодаря на Вената, че ми е написал специално за Васето. Дал ми автографче и е написал да продължавам да мачкам в тубата. От самото заглавие горе-долу разбираме какво ще бъде съдържанието на книгата и ми направи изключително приятно впечатление на Вената, че той наистина е започнал от самото начало, а именно неговото раждане. И от ранна детска възраст и така нататък, докато не се стигне до един проблемен период в неговия живот. Но няма да ви спойвам повече за нея, ако някой иска да я прочете, линк към нея ще оставя долу в описанието. И още нещо, което, нали, още на третия ред разбрах, че Вената миналият месец имал рожден ден и аз съм го изпуснал на 13 август, така че Вена, честит рожден ден на патерица. А сега, нека започваме! Това грешно ли е? Да видим де. Влиза май в кокошарник. Да. Взема яйце и какво ще го прави? Томай... Не! Не! О, майко! Ами според мен това е грешно. Не знам за вас. Този е трол на статуята. Как по-точно? О, мале! Има ли нещо тука? Няма нищо! Няма и да има. Има ли нещо тука? Това пранк ли трябва да бъде? Ау! Ауч! Ама по принцип изобщо не си личеше, че е нагласено. В смисъл, кой играе на терасата и то с вентилатор? О, не! Не дей! Мале, как го плясна това заболя! Това е най-тъжното видео някога. Оп, малкото патенце падна! А... Ужас! Човека, който е снимал това видео, трябва да викне някой да помогне. Не може да остави нещата така. Ау... Скапа ми се настроението след това нещо. Ще ми фанеш ли играчка? Хайде, аз съм хващал от такава машина. Вие хващали ли сте? Я да видим дали ще успее. Дай, моето момче, вярвам в тебе. Опа. Е, не, ти се бати, пе. Маре, как му сипа. Той хладилник сам се отиш. Май се прецака. Оу, горкото жученце, майко. Пръснаха го. Grandma loves eggs! Woo! Woo-hoo-hoo! Grandma! Мислиш ли днес? О, пресли! Мисля. Мислиш? Да. Уверен си? Уверен съм. Искам да погледнеш опонента си, Митко Богданов, в очите. Не да му махаш. Злобно го гледай. Се е носи от крайните квартали. Слагаш си качулката и го гледаш лошо. Здрави се и те се, поздравете се, заплашете се. А, заплашете се. Боби. Ей, изтърва мишката. Кой набор си ти, Боби? 05. 05, това означава, че сега си пети клас. Да. Той същото. Не. Марко, много сериозен въпрос. Мачкаш ли тази питка? Е, да. Браво. Мале, мале, те момчетата се притесниха от него. Беби, какво би предпочел?
Да целунеш мен за 100 лева или най-красивото момиче за 1000 лева? Няма да видим. Най-красивото момиче за 1000 лева. Трябва да кажа веднага, че е тя. Бързо! Защото? Бързо! Защото после с тия 1000 лева ще отидем на почивка. То умря. Кое е най-красивото момиче на света за тебе? За мен си ти. А тогава защо не каза мене? Защото аз съм най-хубавото момиче в целия свят. Защото ще се взема повече пари. Лицемер. Майко мила. Там аз съм на приятелката ми. Каца я доса. Мали, толкова ли е зла? Слънце, може ли си я досаш? Няма да си я досам. Добре, по-късно ще излезам с мимито. Моля, с кой ще излезаш? После ако не може да докаже, че е снимал клип, много лошо му се пише. Gadgets Daltonism check. Изпращам приятеля ми да ми купи сладолет и му обяснявам. Бейб, задължително ми взимаш оранжевата нирвана, друга нирвана не ям. Той, добре, отивам. И след малко ми звъни от магазина. Бейб, извинявай, обаче аз току-що осъзнах, че няма как да разбера коя е оранжевата. Глупото и просто учувам как се обръща към продавачката. Извинете, трябва ми помощ. Кой от тези е оранжево? Моля ви се, помогнете ми, тя ще ме убие. Майндфък! Оле-ле! От колко време чакам да излезе нещо ново? Почивам се оставила. А кулите са по-стари от дърветата. Това го знае всяко дете, брат. Странното е, че не можем да докажем, че не сме в симулация. Ай сега, много бързо. Замислил съм се. Ай. Ако светлината, която вижда човек, когато умира, е същата светлина, която вижда, когато се ражда. Стой ме намирай, грешник. Не можеш да обясниш как изглежда даден цвят, без да използваш друг цвят. Ай, ти иллюминат ли си? Чуда се какъв ли е бил някога първия зададен въпрос. Дали някой ден просто ще изчезнеш, маняк? Кучето ми ме е дресирало да отварям вратата всеки път, когато то започне да лае. Това е така! Това е лесно, брат. Просто си куче на кучето си. Пикаенето и пиенето на вода едновременно е сигнал, че да си сменяш маслото. От твоите работи лик направо ще сменя мозъка. Ако крещите в чаша за вода, близо 80 години водата може да заври. Жена с цикъл реакция. О, това няма свърши добре. Кво ли ще кае? Навънка е 40 градуса, а ти си ми поставил тук шишуар, бат. Първо слушай, какво ще кажеш. Не ми викай. След като съм дошла да се слушам в тази стая, значи има причина, преди която съм дошла да се слушам в тази стая. Ясно ли ти е? Мило, шегувам се, правя си тикток. Не ме интересува. Оле, очаквах да мине полза, честно казано. Топ 3 дразнещи неща. А за какво точно, нека видим. Да играеш на компа и да ти оставят отворена вратата. И това го мрази изключително много. И може би най-много. Да нямам батерия. Ми по принцип излизам с 3 пауърбанки навън, така че не мога да се оплача, че нямам батерия. И да си изцапаш бялата тениска. Много мразя да нося бели тениски, така че... Това за мен отпада. Харесва ли ти музиката? Mm-hmm. От 1 до 10? Mm-hmm. Аз бих дал 8, тъй като не обичам заливката. От 1 до 10, 9. Ей, близо бях 9. Аз. Mm-hmm. Ами айде сега, щом е 9, нека да навънка ще ядеш, окей? Okay? Айде, 9 вика. Айде сега, отивай за Дюнер, моите момче. Дела у дома да играем, да викаме демони, искаш ли а? Това не е правилно! Да ти спия кръвта, да те пратя в ада при татко ми, сатана! Не дей бе, батко, молят се, пускай ме да си тю... Ай, дела у дома да играем, какво да ви... Какво е това, бе, майко мила? Ужас! Кой ме позволил на тези хора да ползват интернет? Пат аз бих се гримирал по-добре. А защо изобщо такава му е визията? Давайте да махаме по-бързо, че направо... А! Какво е той? Това ми напомня на Пресли преди време, както играеше лига. А вие 16-1! 16-1 ви! Какво е това, бе? Това е фидната джунгла. Петър Джангалуин! Репорт Кейн! Тук му се труник! От 7-0 става 7-4! Ема плачата мръсна!
Сос в куста! Абе, ти е уна от Лейзи Таун! Ха-ха-ха-ха! О, не мога! От Лейзи Таун вика! Какво? Наше! Давай, Дани! То сега ще ги уби двамата, нали? Кво да му направя, бе? Кво да му направя? Дигам ръце! Дигам от ръце, бе! Дигам ръце, бе! Гирите тука на кола, кролби! А, не мога! О! Изненада! Ужас! Какво трябва да бъде това? Оу! Пранк! Я да видим. О, не! О, не! Тази ще клопне! Оле ли! Тази цялата глава се потопи! Оле, това ще бъде много гадно събуждане! Уу! То с краката нагоре направо! Бой! Удри! Удри! Мале! Не! Не, моля ти се, отсили изхода, моля ти се! Това заболя! Геймърче, здравей! Това какво трябва да е, кисело мляко или? Нещо му лепи по устата, като гледам. Чак на мен ми стана гадно. Това ще се бръсне май. Стига, това ти стига. Изкъби го цялото, защо? Ужас! Ей, за един TikTok ти изкъби цялата пяна за бръснене. Сега, отпускаш си палеца. Е така, по същия начин, но да отпусна, за да ги сменям. Имаме черно асо, червено. Така. И идеята е тук да следиш черно или червено. Това е. Добре, има значи червено, черно в него. И червено. Така. Черно, да не ти го повтарям по пъти. Червеното следиш. Черното или червеното е в теб? Черното, отпусни. Черното или червеното е в теб? Не дей да обръщаш. Черно. Без против. Черното. Следователно червеното е в мен. Да. Следиш много добре нещата, обаче имаш един шанс. Сега. Искам ти да кажеш числото 1 10. Бързо. Сега, давай. 7. Сега вместо 2 сега става 2. 3. Не, 2 седмици, защото каза 7. Можете да си го проверите. Бах ти добрия. Кажи ми нещо изпепеляващо, да чуем. Ари бе. Кажи ми нещо изпепеляващо. Грам да то удари, ма. Гол ми вкараха, не виждаш ли? Ева, че ли ти игра, ева? Кажи ми той, кажи ми оно и. Какво ще ти кажа? Не виждаш ли, че играя, бе? Мале. Ще ли ти бе? Не знам защо, обаче наистина има нещо вярно, когато някой дойде да ти каже нещо или да те гледа как играеш FIFA и винаги ти вкарват гол. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!